О, зайче! О, милая баба, видишь, какой мякичка. О, къде е тати? Къде е зайчето, бе, тати? Виж тук. Направо е като за такова, с клюкнали уши, гледай колко. Какво, баба? Виж колко е сладко. То го е страх, бе, тате. То го е страх. То има ли очички? Има ли очички зайченцето? Че ще му бръкне в окото. Ще му бръкне в окото. Той ще си свие очите, типа да не че толкова. И ушички има, баба. Уши има, да, баба, има уши. Абе, махни той сега глупости ми. Махни. Какво има? Уши. И очички, да, виж как те гледа. Еко виж къде изчезна. Абе, стига се въртяли, не мога да ви снимам, бе. Зайче! Се пъхне в дупката. Айде, отиди. Ето го, баба, я го виж така. Дръж го, тате, че ще избяга. Я го помилва, я го помилва. О, хубаво зайче. Ти се артист, няма. Я го забутай нататък. Бутай го нататък. Виж, той идва при тебе. Я го гушкай, тате, гушкай. Гушкай го, зайче. Опа! Ай, бе, ела тук, бе, него. Гушай го, тате, гушай го. О, зайче. Полеко, дядо, полеко. Браво. Няма. Той иска да седне на твоето столче. Тя го служи на стола. Да, бе, да. Виж, то, бе. Го изгуби. Артист. Заек, артист. Милвай го, бабо, милвай го. То са умори, дядо, жест. Ще го цункаш ли, тате? Я го цункай. Айде, цунка, я те го. Айде, цунка. Цунка е го, дядо, цунка. Айде, точно да цунка, Остави го да зайченце. прави, каквото иска му. Айде, на цунка, дядо, на.